Тъй като обещах да бъда максимално откровена и истинска, това видео го снимам за трети път. Първите два пъти реших да подготвя светлина. Просто всичко да е перфектно. Втория път реших да е на бял фон. И сега просто сядам и ще ви разкажа в едно нормално видео какво ползвах през последните 2 месеца, за да си оправя кожата на лицето. Абсолютно натурално видео. Смених толкова дрехи. Най-накрая си облякох халата, с който си стоя вкъщи. Това е най-неинфлуенсърското видео. Събрала съм си нещата от джоба. Доста неестествено се чувствах във видеята, които съм снимала преди, точно заради това, че всеки път исках да са перфектни, ама то не изглежда... Това не съм аз. Така, просто ще ви ги кажа накратко, защото те им помогнаха да си възвърна кожата, която имах преди пубертета. Просто сега, като гледам кожата на моите деца, направо си мечтая за такава кожа, изобщо не съм я ценила преди. Просто нещо, което ми трябваше, нещо за почистване на лицето и всичко стана в гелчета. Първото нещо, което изкуственият интелект ми посветва, е да си взема този гел почистващ. Много съм доволна. 2 опаковки струваха 20 лева. Ползвам го даже повече от 2 месеца и не усещам даже, че съм на половината. Много е економичен, много е хубав, не дърпа така, кожата не я стяга, както някои други продукти. Следващото нещо, което реших да пробвам, са 2 продукта. Те се ползват един след друг, даже тук съм си ги номерирала. Те са на T&D. T&D имат много бюджетни неща, но реших да пробвам тези. Много съм доволна. Първата част е от почистваш гел с зелен чай. Втората част е пилинг, който пилинг е най-уникалният пилинг, който някога съм виждала. Мисля, че има подобен на Centella, мисля, че беше марката, но той не е толкова бюджетен, колкото този. Този, освен че е бюджетен, той е и много економичен. Изобщо всички неща, които съм ползвала, са доста економични. В момента не се сещам с тяхната цена. Бяха нещо от сорта на по 12 лева всяко. Както казах, наистина са много економични и могат да се използват и за други части. Аз ги използвам за ръце, за крака и за изобщо за цялото тяло. Мисля, че може да се ползват. Следващото нещо, което реших да пробвам, никога не съм ползвала тонер, но този се води бюджетен вариант на марката на Hailey Bieber. Не знам как се казваше. Този от DM. Много съм доволна. Изключително много хидратира кожата. Аз не го ползвам върху тампонче, директно го нанасям върху кожата, понеже вече съм я изчистила. Беше нещо от сорта на 11-12 лева. Следващото нещо е крем, който нанасям, за който съм чувала много добри отзиви. Води се един от най-добрите в корейската, изобщо като козметика за слънцезащита. 50 фактор е Beauty of Joseon. Много съм доволна, защото не оставя наистина бели следи, т.е. това е известен, но единственото, което не разбирам във всички видеа, които съм изгледала, е защо толкова много количество крем. Моята кожа не може да абсорбира това количество. Количеството трябваше да е 2 пръста, което е много. Така че аз нанасям просто малко по-малко, защото просто кожата ми не може да го абсорбира. Прави един много приятен завършек, така че абсолютно бих си го ползвала още доста време. Той беше на цена около 35 лева в DM. И друго нещо, което реших да добавя е продукт, който използвах в продължение на 1 година. Използвах само този на La Roche-Posay, Cicaplast. Не бих казала, може би, че е за моят тип кожа. Аз го използвах за лицето, използвах го за ежедневна употреба. И всеки път, преди да излезна навън, си го нанасях на лицето. Най-вероятно просто не се ползва и по този начин. Знам, че доста жени го нанасят преди да легнат да спят, но когато го ползвах по този начин, цялата ми коса се омазняваше и беше мазана сутринта, което е много неприятно. Бих си го взела за тялото, ако нещо се наложи. Ползвам го за децата също, но за лице най-вероятно не е за моята кожа просто. Ами това бяха продуктите. Много благодаря, че гледахте видеото. Просто реших да направя едно много неангажиращо видео. Не съм подготвила светлина, просто си седнах тук, където обичам да си сядам и реших да поговоря за някои неща, от които съм впечатлена през последните 2 месеца.